Здравейте и добре дошли в предаването за лични истории извън играта. Днес ще ви срещна с любима българска актриса, любимо лице и любим глас. Първо стана популярен топлият и дълбок глас, а после и харизматичното й лице. Завършила актьорско майсторство в НАТФИС в един от звездните класове на професор Надежда Сейкова, морско чедо от Бургас. На вашето внимание актрисата Гергана Стоянова. Гери, добре дошла в извън играта. Добре, заварила. Много уютно тук, бе, много приятно. Хубо ни е студиото. Да. Имаме разстояние 1,5 метра, което за мен е окей. Спазваш ли ги всичките мерки, които трябва? Ами, виж сега, аз съм бивш спортист. Като се каже, че трябва да се изтичат 10 км на стадиона, се тичат. Като се каже, че трябва да се сложи маска, се слага. Като се каже, че под анцуга не трябва да има чоропогашник, той се маха. Така че аз спазвам всички тези неща, защото имам някакъв критерий за дисциплина и за усилие, което трябва да се полага. И това може би идва също от спорта. Треньорката ми Снежана Павлова преди време казваше: ако имам 5 момичета като Гергана, аз ще се хвърля във всяко състезание. Може би го е казвала и така да ме стимулира, обаче аз продължавам да го помня и да си мисля, че тя ми е казвала така, защото ме обича и ме е стимулирала по този начин. Ние с теб сме били студентки заедно във ВИТИС. Извинява, обаче аз не знам какво си тренирала. Аз съм тренирала лека атлетика, средни и дълги разстояния. Най-много съм тичала 20 км. Аз на това състезание, когато тя ми каза тези неща, имам медал златен. След това, всъщност, аз не бях толкова добра. Просто бях много мотивирана. От дълго време вече играеш в един популярен сериал «Лекар». Вероятно звучи страшно клиширано. Обаче, успяш ли по някакъв начин да се докоснеш до това и да разбереш, ама наистина какво има на тия хора в момента? Или това, че играе... Аз разбирам и се докосвам до тях не просто защото играя в този сериал, а защото съм човек. Аз мисля, че всеки един, който има много в главата си, много твърди критерии за всичко, което ни се случва и за това какъв човек искаш да бъдеш, ти ще бъдеш съпричастен. Не е възможно тази безотговорност да продължава и ние да виждаме как всеки ден се разболяват лекари. Можем да направим единственото, което зависи от нас. Дали то помага или не, аз дори не се замислям. Аз го правя, защото не искам да виждам насълзените им очи. И не искам да виждам отпечатъците от маски. Имам братовчетка ми в Бургас, работи в COVID-отделение. Така. Още 3 роднини. Съпруга и работи там. Той е най-добрият онколог в Бургаска болница. И не само заради тях. Просто заради това, че ти си съпричастен. Аз ненавиждам хората, които са използвачи, лъжци, нечистоплътни и физически, и духовно. Ненавиждам такива, които спекулират, насилниците. Просто в моменти, когато виждам такива хора или виждам такива проявления на екрана или в социалните мрежи, в главата ми, знаеш какво почва? Обажда се чайката. Знаеш коя чайка? Експреса чайка до Бургас. Просто ми идва да им покажа как се блъскат челно в бургаския лак. Такава агресия ме обхваща. Иначе работя непрекъснато върху себе си, това да ставам все по-добра версия на себе си. Разбира се, и аз съм гневна, и аз понякога изпускам нервите си, непрекъснато работя върху търпението, защото какво става с този свят, не знам, обаче непрекъснато нещата не се случват с бързината, с която аз искам. Аз искам да се случват мигновено. Така че върху търпението работя най-много. За момента. Аз знам, че имаш много развито обоняние, нали така си говорихме? Да, да. COVID-а много ми обърка нещата. Значи аз, когато се запознавам с нов човек, 50% от впечатлението ми е на какво той ухае. Дали смесва парфюмите, дали няма никакъв парфюм, усеща миризмата, Нали знаеш, че мръсните ръце миришат? Случвало се в телевизии, не тук, различни, когато ми поставят микрофона и аз усещам, че той не си е мил ръцете от сутринта. Но не само това. Това понякога в момента е плюс, когато не усещаш аромата на някой човек. Но COVID-а по някакъв начин ни лиши от енергията на прегръдката и на докосването, което е много жалко и много тъжно. Бързо скъсяваш дистанцията. Вече не е вероятно.
Ами, сега в тази ситуация не. Обаче аз обичам да общувам с открито сърце и отворени обятия с хората, защото по презумпция аз приемам, че хората са добри. Те правят някакви неща просто защото са поставени в определени ситуации. Аз, например, имам огромен арсенал от кражби. Крала съм безогледно от моите учители. Всички учители, които съм срещала през живота си, като започна от тези от детската градина, мога да ти изброя по имена и какво съм си взела от тях. Майка ми казваше, много е лесно да бъдеш ученик и много е лесно да ходиш на училище. Трябва да правиш две неща. Непрекъснато да следиш учителя в очите, да го гледаш непрекъснато и да слушаш какво той казва, защото ти можеш да гледаш някого, да го наблюдаваш, да го следиш, но да не чуваш какво казва. И аз ги следях непрекъснато. Знаех перфектния блестящ маникюр на преподавателката ми по химия. И си казвах, тази жена, що ме толкова изрядна в прическата, в дрехите, в маникюра си, значи тя... аз можех да й вярвам по-лесно. Някак си така по-детски си обяснявах и затова бях отличничка, нещото съм много силна по химия. Има една снимка в твоя профил във Фейсбук. Ти я пусна преди доста време. Обаче много ме разтърси, много я запомних и като става дума за тебе, знаеш, тази снимка ми изниква пред очите. Историята на тази снимка каква е? Професор Сейкова, при която съм завършила ВИТИС тогава... Това е тя? Това е тя. Ние сме родени с нея на един ден. Знам. Тя много обича морето и... плува като професионален пловец, състезател. Случвало се, като бях студентка още, заведох веднъж в Бургас, поканих я на гости. Тя каза, аз отивам малко да поплувам, влезе да плува. Няма я. Половин час, един час, час и половина и аз вече се обадих на спасителите на един и на другия пост. И казах една жена, която е, примерно колко да е била тогава, 70 може би или по-малко от 70 годишна, тя, преподавателката ми влезе да плува. Да, преподавателката ми влезе да плува. И той казва, е, спокойно, плува ли добре? И аз казвам, блестящо. Е, спокойно, на колко години? Ми казвам, към 70. Свирна на другия пост. Скочи, защо не казахте веднага? Ми викам, казвам ви, ето, тръгват да я търсят, няма я. Два часа и половина я няма. И по едно време се задава от сушата. Изтръска си косата и казва, ох, поплувах малко. Викам, професор Сейкова, три поста спасители ви търсят. Както и да е. Идеята ми беше, че тя много обича да плува, много обича морето. В последните и години се случиха някакви много големи нещастия. Просто шапка свалям на психиката на тази жена и съм изключително горда и щастлива на обстоятелствата, че тя стана моя преподавател. И тя каза, аз съм се простила с морето вече и знам, че никога няма да отида. И аз казвам, ах, как може такова нещо да се каже в мое присъствие? Обадих и се по телефона и казах, в събота в 2 часа тръгваме за Бургас. И тя каза, не, аз няма как да тръгна, защото аз трябва да имам придружител, не мога да причиня това на майката и на бащата. И аз казах, вземете малко багаж, тръгваме. Ще бъдем там 3 дни. Отидохме. Тази снимка е правена в 5:30 сутринта. Ние с майка ми я заведохме там. Носихме стол и знаеш ли какво се случи? Тя застана пред морето. И започна да вика, море, ето ме, тук съм, обичам те, море. И започнаха да идват хора от заведенията, останали от снощните купони. Започнаха да прииждат хора и тя крещи на морето. Ние с майка ми ревем. Започнаха да ме питат каква е тази жена и аз казвам, това е професор Сейкова. Написах във Фейсбук хора. Доведох професор Сейкова на море, не знам дали тя е по-щастлива или аз. И знаеш ли, че започнаха да пишат под този пост нейни ученици от цял свят. Решихме да напишем книга за това кой какво си спомня от преживяванията с нея. Все още продължаваме да събираме разказите на нейните ученици. Надявам се да успеем да я направим в близката година, може би 2021. Тя сега как е? Чувате ли се? Чуваме се от време на време. Тя каза, аз не съм самотна, защото непрекъснато имам вниманието на моите ученици. Не знам с какво съм го заслужила, но тя знае. С нейната преданост, обич, която ние усещахме по всякакъв начин. Знаеш ли, моята майка ми казваше, че като първокласничка си е мислила, че
нейната класна ги учи, защото ги обича, а не защото получава заплата. И е преживяла много голям шок, когато е разбрала, че всъщност наистина явно класната получава пари за това. И е трябвало да го мине през детското си съзнание, че да, и преподавателите имат нужда от пари. Много ме измъчва това, че ние днес нямаме, остави, че нямаме доверие на тези, които ни управляват. Който и да дойде, няма значение. Но ние нямаме доверие на лекарите. Спомни си колко случаи има, когато лекари са нападани от пациенти. Нямаме доверие на преподавателите, които обучават нашите деца. Ние не им вярваме, въпреки че децата ни прекарват повече време в компанията на нашите преподаватели. Но когато ние с теб учихме във ВИТИС, на тези хора специално много вярвахме. И кое им беше толкова уникалното? Те самите непрекъснато се учеха. Професор Сейкова непрекъснато четеше и непрекъснато посещаваше нови места. Тя много обича да пътува. И говорила съм си с Камелия Тодорова за това. Тя даваше уроци на ученици и самата тя ходеше на уроци. Саша Хонг, нашата преподавателка. Саша не спираше да се движи, да прави упражнения и екзерсиси, дори когато няма часове. Да кажем, че в момента Саша има нужда от нашата всякакъв вид за това споменах, подкрепа. Защото... И Саша също е като професор Сейкова, изкарала поколения във ВИТИС. Изхранила, не просто изкарала, изхранила поколения. Изхранила. И сега в момента има нужда наистина от огромната наша подкрепа. Саша, ние сме с теб и те обичаме. В моята фейсбук страница аз ще напиша начините, по които можем да помогнем на Саша. Можем да я намерим и Александра Зизбаева във фейсбук и да й помогнем. Тя е в момента на легло. Нейната дъщеря, доколкото знам, се грижи за нея. Маргаритка. Маргарита, да. И знаеш ли, аз исках да ти кажа, моята отговорност към здравето и към физиката ми не спира нито един ден. Аз съм задължена да се... Той е като в самолета. За да можеш да помогнеш на другите, поставяш първо собствената си маска и тогава помагаш на всички останали. Не мога да си представя, че нещо ще се случи със здравето ми и моите деца или родителите ми да са живи и здрави, ще им се наложи да се грижат за мен. Тоест, грижата за физическата ми форма и духовното ми състояние е преди всичко моя. И това е висша форма на отговорност. Да се грижиш за себе си, за да не попаднеш под грижите на другите, да нямаш нужда от грижите. Имаш ли време? Ами, аз ставам много рано. Опитам се да си колко лягам рано. Колко ставаш? Между 5 и половина и 6. Всеки ден? Позволявам си понякога да поспя, когато вечер чета, казвам си сега, лягам си много рано, 8 часа, и само малко ще попрегледам нещо, ще прочета. С телефона лягам, но не чета във Фейсбук. Казвам си, да речем, хайде да видя 100-те най-добри руски стихотворения. И ти се вдъхновяваш и така четеш цяла вечер. И затова ставам рано. Пия си витамините, пия топла вода с лимон. Подготвям витамините в една чашка, като в психиатрична клиника на детето. Правя си упражнения. На Боян? Да. Боян, още ли с Боян правите тези тематични разходки край брега на морето? Задавате си тема един на друг? Подготвяте се? Ние правихме не само край морето. Казахме си, тази седмица ти ще се подготвиш, да речем, за конструкторите детските, които да не им казва марката. Ми дава задача той. Искам да ми изнесеш лекция за конструкторите. Кога са създадени, къде е фабриката, какво се е случило с нея. Той очевидно знае. Подготвене. Аз му казвам, да речем, да се подготви за Дали. И готвим се двамата. И когато аз започна да говоря, той винаги е по-нетърпелив и изпитва мен. Когато аз започна да говоря, в коя година е изгоряла фабриката? Нищо не казва за това. И аз казвам, а тя всъщност изгоряла ли? Не си се подготвила добре. Не мога да ти дам втора седмица. Другата седмица имаме друго. Но не, нямам време сега да се занимавам с него. Той на колко стана, Боян? Стана на 14. Жив и здрав, тя е на 18. Яна. И, да. И знаеш ли, каквото съм ги научила тук от тези първи 7 години, научила съм. Изпусната е работата, ако нещо не съм успяла. Сега се мъча да ги науча на това, че да си умен е секси. Това е много атрактивен модел и атрактивно занимание за тинейджери. И такива, които се очакват да влязат в
интересния живот сред другия пол и да се очаква да бъдат харесвани. Много е атрактивно да си интелигентен, защото тогава хуморът ти става на друго ниво. И аз съм много впечатлена от неговите преподаватели в художествената гимназия. Той миналата седмица имаше да подготвя есе «Какво мислите за съдбата днес и какво са мислили за съдбата древните гърци?» И да, очевидно това е свързано с урока. Казваме как древните гърци много са разчитали на съдбата. Той написва есето, дава ми да го прочета. И то завършва така. Да, има съдба. И аз съм нейния режисьор. Представяш ли си? А Яна, тя не е в България. Яна е в Единбург, учи интерактивни изкуства и дигитални медии, което според мен е професията на бъдещето. Много професии са професиите на бъдещето, но тук тя би могла да разгърне качествата, които има. Те и двамата рисуват много хубаво, и двамата пишат добре. И дай Боже всичко да бъде така извън COVID измерението, да можем да общуваме нормално. Ние с връстниците си и с всички, които искаме, по нормален начин. Ти с кой акъл изпрати Яна след 6-ти клас да учи сама в Лондон? Как се прави? Добре, дойдох тук сега да почнеш да ме съдиш. С кой акъл? Халил Джубран казва, децата не са наша собственост. Те идват чрез нас, но ти можеш само да им помагаш и да им показваш верния път. Пак за съдбата като говорим. Аз, съдбата е оправдателна думичка за тези, които не вземат решения. Много е лесно да кажеш, ами съдбата ще. Какво взе това решение? Ние имаме много приятели, които живеят в чужбина. И на нея се виждаше много интересно това, че Мила Несторова, нашата колега актриса, говори на български с майка си, на френски с децата си, на английски с другите от компанията. И тя много искаше да научи английски, е така да го говори. И не само за това. Просто и от малка иска да се справя сама с живота си. Отрази се много добре, изкара, разбира се, една депресия, в която така чувстваше се самотна, непризната, липсваше и семейството, може би аз, но... Ти не направи ли пътека до... Правих. До Лондон и обратно, да. Защото тогава нямаше COVID. Правих. Пътувах 4 пъти в годината. Това не е много. И не е, за моите представи, не е, нали, така да отида да и вися на главата, но се справи детето и се чувства страхотно. Сега идват празници. Колкото и да е пандемия, Коледата си е Коледа, Бъдни вечер си е Бъдни вечер. И да, с най-близките си ще се съберете ли в къщата в Долно Езерово, цялата фамилия, каквато ви е традицията? Коледа за мен е миризмата на корабийките на майка ми. Баба ми едно време им викаше простаци, такива най-обикновените корабийки. Миризмата на тиквеник и на домашната питка. И не си спомням до сега да съм карала Коледа на друго място, освен Бургас. Освен ако заради пандемията не се влушат мерките и се наложи да си останем тук. И ако вече толкова сериозно стане положението, че не всеки втория се страхува, че всеки, когато срещаш, може да се разболя от COVID. И само заради това, че трябва да ги предпазя, няма да отида. Но иначе да, бих си отишла в Коледа, на Коледа вкъщи. Искам да ти кажа, че ние слагаме елхата в първите дни на ноември вкъщи, за да мога аз да наслагам по елхата всички подаръци, които съм купувала през годината, защото аз подготвям, почти през цялата година си подготвям подаръците за хората. Не чакам последната седмица, защото почти сигурно е, че тогава ще сгафиш с подаръка или ще го претупаш. Но когато мислиш за човек, когато надписваш картички, аз си мисля, че това по някакъв начин ме лекува. Дълги години беше позната от изявите ти в дублажа само като глас. Нали? И сега, за щастие, казвам аз, че дойде момента и на това нашето поколение от Витис. Нали? Дойде този момент, знаеш ли, който... Много, да, много хубаво да си непопулярен. Нали, много дълго... Аз озвучавам филми от 27 години вече. Филми, реклами... водя събития и така. Но те не носят такава популярност, както изявите по малки екран. И големи, да речем. Има един много мил чар в това да си непопулярен, защото се занимаваш само със себе си, вършиш си работата и се занимаваш със собственото си израстване. В момента, в който направиш впечатление, веднага си извикваш врагове. Не малко.
Веднага започват публикациите в жълтите вестници и ти трябва да свикнеш това и да го приемеш. И дори няма как да не го видиш и да се правиш, че то не съществува. Съществува и другото нещо. Ако си пък посредствен, трупаш лесна популярност и тогава всички виждат какво правиш и как си вършиш работата. В повечето случаи то е отчаиващо. Малко съжалявам, че ти изостави театъра на заден план. Някак си... Имам представление, в което върнах се сега, септември месец. Браво, в едно представление, хубаво. Да. Джакпот. 15 години не бях играла на сцена. Не, излагахте веднага, много смело. Играх в представлението Пуканки, режисьор Асен Блатечки. Влязох на мястото на Яна Маринова. Играхме го из цялата страна. Но така да вляза, да репетирам, да има роля, която да получа пиесата с надписана от режисьор Андрей Калудов. И да дълбаеш, да дълбаеш. Да. Много приятно усещане, но знаеш ли, понеже през годините се занимавах с много неща и не мога да кажа днес... Аз ще се занимавам само с телевизия или аз ще се занимавам само с театър. Ми не ми е достатъчно. Не ми е достатъчно любопитно. Живея в някакъв свят, който си озвучавам. Влизам в магазин и там чуваш уважаеми клиенти, отваряме каса едно. Влизам в друг магазин и там пак чувам печени кебабчета от топлата витрина 39 стотинки. Качвам се и навигацията говори с моя глас. Чувам реклами с моя глас. Влизам вкъщи, пускам телевизора и там звучи филм, който озвучава. И някак си ние вкъщи сме свикнали с това. Много често... Свекърва ми се обажда и казва, разпознахте тук в три гласа, то аз чета всички героини, да речем, в съответния филм. Но това ни е работа, която дори никой от нас, колегите, които работим в дублажа, не парадира с това, защото ние всеки дневно сменяме гласове и ти се налага да четеш поне 30 нюанса. Да, дублаж е отделно изкуство, нали не бъркам? Дублажа е отделен занаят. Отделен занаят, точно. Но така. Той се превръща в изкуство, когато не просто сменяш гласа, а играеш образи. Това е интересното, защото аз говоря с един ритъм, ти говориш с друг ритъм. Оператора говори с трети ритъм. Едните имат топлина в гласа си, другите са по-резки, трети имат повече динамика. И ти трябва да усетиш това само в рамките на първите две минути, в които филма започва. И започват началните надписи и ти видиш героинята си, как се движи, какво прави. Това е изкуство и това е занаят, който се учи. Аз много се радвам, че в последните години така станаха популярни актьорите от дублаж, защото преди това... Абе, чуваш някакво име, ама не се обръщаше чак такова още внимание. Повече... Сега участват в награди, получават награди и това е много хубаво според мен, защото си заслужава. Много е хубаво, че... Да, хората разбраха кой стои зад гласовете на екрана. Още повече в пандемията, когато трябваше да си стоим вкъщи, ти си в компанията на телевизията или на хубава книга. Но винаги пускаш телевизора в един момент. И тази година наградата ИКАР за постижение дублажа получи Ася Братанова и колегата ни Станислав Димитров. Поздравявам ги сърдечно. Извинявам се, Станислав заслужат. От моя клас във Витис. Лично съм го поздравила. Стенли ми как? Много работим с него. Ася съм чела в няколко турски сериала с нея. Ти не знаеш какви образи прави. Тя чете в един сериал турски жени, малки жени, турски. Тя правеше две момиченца, едното на 12, другото на 8 години. Не можеш да си представиш за как... Ето, тук става въпрос за изкуство. Специално получи ролята за една пияна монахиня, която озвучи в испански сериал. Познаваме се от 30 години, горе-долу, когато учихме заедно в Витис. На прага на 50-те. На теб не ти въобще личат, разбира се. Да поговорим за любов. Научих нещо много важно през годините. Отнася се за мен, не искам да налагам мнение. Не мога да вярвам във вечната любов. И знаеш ли защо? Срещала съм се с прекрасни партньори. Двамата ми съпрузи са, смея да твърдя, най-доброто от моето обкръжение, което съм имала тогава. Както от учителите си, така съм се учила много и от тях. От грешките си в партньорствата. Но можеш ли ти, имаш ли самочувствието, ти или някой мъж, няма значение, да кажеш, аз съм най-добрата версия на пола и искам ти да ми бъдеш вярна или верен. Ами това е доста нагло. Няма как да кажа, че съм най-умната, най-красивата
И те искам завинаги, искам твоето внимание да бъде. Ама как ние сме подложени непрекъснато на магията на привличането. И както стоя тук, аз усещам погледите на операторите и играта на привличането продължава. Това да си верен не е присъщо на човешкия пол. Ние си го изискваме, ние не сме лебеди. Да, хубаво е да бъдеш верен и хубаво е да бъдеш щастлив, но горе-долу между 6 и 18 месеца трае любовта. Понякога бъркаме със сенна хрема, нали, когато усещаме сърцебиене и влагата в погледа, но не е. Това е любов. Хората не знаят как се обича. Любовта, обичта са тежък физически труд. Ти просто всеки ден трябва да поливаш това цвете. Гери, много ти благодаря, че дойде в Извън играта. Пожелавам ти... Как да кажа, по-леко преминаване през тази ситуация. Не знам дали обичам да съм си вкъщи, обичам карантината, това отношение, защото непрекъснато съм навън. И аз мечтая да прекарвам дни вкъщи и дни с близките си, това не ми се случва никога. Но пак говорим за този времеви отрязък, който трябва да напълним със съдържание, то да бъде достатъчно вдъхновяващо. Когато се стараеш да запълниш този отрязък от време, наречен живот, твоя живот, ти непрекъснато тренираш и участваш в състезания. Затова и почивките трябва да бъдат планирани. Ако спреш дори за миг и се откажеш от състезанието, наречено живот, ти веднага излизаш извън играта. Не можеш да си позволиш. Така че пожелавам ти да имаш интересни срещи, COVID-ситуацията да не ти се отразява на общуването и да имаш насреща си хора, които те вдъхновяват. Много ти благодаря. И аз. Това беше всичко в днешното издание на предаването Извън играта. Пожелавам ви една хубава седмица. Ще се видим следващата събота.